Гледайте Без етикет, новото предаване на Фен ТВ. Всяка събота от 19 часа. Разберете всичко за звездите извън музикалната сцена, техните хобита, личните им истории и вълнуващи преживявания. Не пропускайте Без етикет. Всяка събота от 19 часа. Само по Фен ТВ. Ако можех да живея 200 пъти още, пак за тебе ще копнея в лудите си нощи. От богиня по-красива ти стоиш пред мен сега, но не зная кой да питам, имаш ли душа? От богиня по-красива ти стоиш пред мен сега, но не зная кой да питам, имаш ли душа? Ти от рая ли дойде, жена с ангелски криле, разтвори сърцето си, любовта ми приеми. Ти от рая ли дойде, жена с ангелски криле, разтвори сърцето си, любовта ми приеми. Знай, мъжете сме различни, като лети огън. Някои могат да обичат, другите не могат. От богиня по-красива ти стоиш пред мен сега, но не зная кой да питам, имаш ли душа? Ти от рая ли дойде, жена с ангелски криле, разтвори сърцето си, любовта ми приеми. И от рая ли дойде, жена с ангелски криле, разтвори сърцето си, любовта ми приеми. Ли дойде, жена с ангелски криле, всеки път към теб отива, всеки път си по-красива. Ти от рая ли дойде, жена с ангелски криле, всеки път към теб отива, всеки път си по-красива.